Здравейте! Колко е важен йода за човешкото тяло? Има ли конфликт с щитовидната жлеза? Проблем ли при хората, които страдат от хипотироидизъм? Това е темата днес. Вие сте в моя канал, аз съм доктор Радослав Тошков. Ако харесвате моите видеа, ако имате полза от това да ги гледате, да ги следите, просто се абонирайте. Темата, която анонсирах, е наистина много важна. Тя е изключително пеперлива не само за тези въпроси. Тя занимава много хора, които посещават ендокринолог и биват анатемосени за това, че са приемали йод. И обратното. Трябва да се знае, че наистина и в кои моменти йодът може да е конфликтен. Но първо няколко думи за него. Йодът е ключово важен микроелемент. Неговата функция в тялото е глобална. Като започнете от здравето на щитовидната жлеза и редицата симптоми, които могат да бъдат преоткрити в това, като ниска енергия, като подпухване на тялото, като слаба детоксикация, като проблеми с кожата, косата, с ногтите, с целият ни метаболизъм, но също така сърдечно-съдовата система, здравето на плода, ембрионалното развитие на плода е супер важно да има покритието от йод, така че бременните, които сега гледат или които планират, имайте предвид, че е важно да имате достатъчно количество йод в тялото. А по отношение на това, дали хипотироидизъм или хашимото биха се повлияли зле, трябва да направим важното разграничение. Хипотироидизма не е класическо хашимото. Да, хашимото може да върви с хипотироидизъм, но така и с хипер. Така че, както намалената функция може да бъде автоимуна, така и повишената може да бъде. Но не е задължително да се прави равенство между двете състояния. И затова давам тази насока за тези, които все още не са наясно, тези, които са объркани, тези, които тепърва приоткриват заболяването си. Има голяма група хора, много пъти го споделям в моите видеа, които казаха, че видната жлеза. Голяма група хора, които са субклинични, т.е. те практически имат вече реална симптоматика. Те са откриваеми като цялостна симптоматика, но техните резултати са все още в референтните стойности. Тези референтни стойности, които не харесвам, не обичам да гледам просто единствено само цифри. За мен е важно пациента да има ясна картина, да, и тя много пъти е по-водеща, отколкото това да видиш просто, че си някъде в скобите. И темата хашимото, хипотироидизъм и йод. Не съм писал нищо тук за това. Искам да темата да върви гладко и по време на моят разказ ще давам конкретики за това. Със сигурност няма да мога да чертая много красиво, но ако практически щитовидната жлеза бива в този вид, ние знаем, че йода е ключово важен за щитовидната жлеза. Неговият метаболизъм започва от това да бъде транспортиран до щитовидната жлеза. И за това се грижи една транспортна система, която го вкарва в щитовидната жлеза. Влезнал веднъж в щитовидната жлеза, той трябва да се свърже с аминокиселината тирозин или йодът се свързва с тирозина и се получават вече съответно нашите щитовидни хормони, като започваме от хормона Т4. Тирозинът всъщност е обозначен като Т и съответните 4 молекули йод. Тоест, йода до тук е супер важен елемент за нашето тяло. Йодът трябва да създаде с тирозина Т4 хормонът. Сега, в този процес обаче се включва един ензим, който се казва тироперидоксидаза, ТПО, или пациентите, които проследяват техните автоимунни стойности, ще го откриват като МАТ. Тироперидоксидазата е ензим, който в процеса на превръщането на йода, на свързването на йода с тирозин, практически се образува, за съжаление, пероксид. Това е H2O2. Пероксида е с много ключови функции, но той, за съжаление, прави възпаление. И възпалителните процеси, ако не бъдат реално
регулирани още в този момент, тук може да се получи проблем с прегряване на тази щитовидна жлеза. Т.е. възпалителен процес на щитовидната жлеза, в който процес задължително се включват Б-лимфоцити. Б-лимфоцитите имат функцията да отидат до жлезата, да изчистят, да изчистят клетките, които са увредени и така. Този процес може да протича много дълго време преди да има реални симптоми. Този процес е автоимунният процес. Това практически започва да се случва, когато ние формираме антитела срещу тироперуксидазата. Това е всъщност едната форма. Другата форма е когато формираме срещу ТАТ. И това са двете форми, които се следят в нашите кръвни изследвания. И сега, моментът тук е много ключов, че реално ако има антитела, които атакуват тироперуксидазата, ще се получи, за съжаление, много висока стойност на H2O2, т.е. пероксида ще нарасне изключително в тялото. Т.е. възпалителният процес ще бъде почти не регулиран. Това лека по лека започва да унищожава жлезата и симптомите са ясни. Симптоми на образуване на малки количества Т4 и, разбира се, това, което беше нужно да се каже, че Т4 се превръща в Т3. При това превръщане на ключово важния Т4 в още по-важния Т3, реално се отделя един от атомите йод. До тук е ясно. Повечето пациенти, които страдат от Хашимото, знаят, че имат такъв процес, прочели са го, чули са го и така. Къде имаме ключово важни пропуски в тази информация? И те са следните. Нашето тяло се справя безупречно, когато е здраво. Когато има достатъчно помощни микроелементи. И тук се включва селен. Нямаме ли достатъчно селен, реално H2O2 или пероксида става наистина неукротим. Когато се включи селен, той има ключово важна функция да регулира това количество H2O2 и това се превръща в вода, H2O. Тази елементарна биохимия, която ви разказвам, се случва в нашето тяло непрекъснато. Ние имаме нужда от достатъчно селен, за да избегнеме точно това прегряване на нашата щитовидна жлеза. Ако ние в този момент наливаме повече йод, все едно, че наливаме масло в огъня. Тук не ви помогнах много, но ще ви кажа, че ако реално има автоимунен процес, който е отключен, особено в началната фаза на автоимунния процес, задължително трябва да избягвате количествата йод в храненето си. Суплементите, които много пъти съдържат йод. Това няма да обаче да успокои процеса и затова ние трябва да знаем, че селена трябва да бъде дозиран достатъчно и тук трябва да се отиде с 200 дори до 300 микрограма суплементация на селен. Селена ще има и друга важна функция в превръщането на Т4 в Т3. Това се случва в черния дроб. Селена, основното му качество е да се превърне в глутатион. Глутатиона е най-мощният антиоксидант в нашето тяло. И за това има ли автоимунен процес, има ли Хашимото, помагайте с селен, може директно с глутатион. Това е и причината да наблягам толкова много на тази информация, че автоимунните процеси много добре се повлияват в тяхното укротяване, когато се дават антиоксиданти, когато се дават важните микроелементи, в които трябва да включиме също така цинк, трябва да включиме витамин D. Без това, вие приемайки просто единствено еотироксин или какъвто и да е било дори натурален хормон, не регулирате ли процесите на, жаргонно казвам, на горене щитовидната жлеза, това би било проблемно.
Но тъй като темата днес е йод, това е най-важната информация, която трябва да знаете, че йодът при автоимунни заболявания е проблем. Но докъде и до какъв момент всъщност йода може да бъде проблем? И дали всъщност ние имаме нуждата от малко йод в крайна сметка? Действително имаме такава нужда. И тя трябва да бъде около 150 микрограма. Това е изключително малко количество. И това количество може да се приема дори само с храната, когато е добре отрегулирана. Ние знаем, че морските храни имат достатъчно йод. Орехите, разбира се, жълтъка, много зеленчуци включително. Така че, дали имате нужда от суплемент, това е друг въпрос. Казвайки суплементи, аз лично бих се притеснил, ако в мултиминералният комплекс се държа просто йод, ако той не е биологичен. Проблема идва от небиологичният йод. Този, който е химичен и който може да направи, за съжаление, много повече порази от всичко останало. Биологичният йод има друг тип метаболизъм. Така. От цялата информация, която ви разказах, е необходимо да съобщя и още нещо. Хашимото е заболяване, на което обръщаме изключително много внимание, но статистически огромна част от жените отключват хашимото в бременността. И затова много голямо внимание се обръща именно на това, дали всъщност естрогените, когато започнат да намаляват и започва да, така, да доминира прогестерона в тялото, са основният ключ за това. Дали в бременността, като един стресов период от живота на жената, се отключват и някои латентни вируси. Тоест, моята нагласа за това, което искам да ви кажа е, че ако ние се фокусираме само единствено върху йода като йод, ние губиме цялата идея за това как бихме могли да се лекуваме. Автоимунният процес има друг тип магнити, а не йода, за който говорихме. И това са бактерии като Helicobacter pylori, като Yersinia, като вируси, като Epstein вирус или някои храни, които могат да бъдат стимулатори за това. Знаете, че сме така засягали темата за глутена. Така също тежките метали като основен двигател за автоимунна функция, защото те блокират много ензимни процеси и практически провокирането на антителата може да бъде с голяма степен стимулирано от това. И както обещах по време на видеото, как може да разберете дали сте дефицитни на йод? 24-часовата урина е според мен най-меродавният тест да разберете дали всъщност имате достатъчно йод в тялото, но има един много елементарен тест, който може да направите в домашни условия. Взимате си Луголф разтвор. Продават го по аптеките, продаваме го ние в нашите сайтове. Взимате и с една обикновена клечка за уши, потапете в някаква избрана част от вашето тяло, може да дозирате съвсем мъничко петънце с йода. Проверете дали за 24 часа това петно всъщност се изчиства. Ако тялото ви напълно резорбира йода и реално това оцветяване, което вие правите, изчезне, това значи, че вашето тяло е буквално жадно за йод. Йодните дефицити са също толкова често срещани, както за съжаление и други дефицити. И затова направих това видео, за да се направи ясна съпоставка между това кога и в какви моменти не трябва да приемем йод. Знаете, имаше в пространството стресови ситуации около войната, около ядрени електроцентрали, които правят проблеми. Това хаотично приемане на йодни препарати или предозиране с йод може да направи процеса от латентен, от бавно развиващ се в изключително бързо развиващ се автоимунен процес. Не казвам, че това ще бъде, че и това е причината да стане такъв, но това ще бъде просто като масло в огъня. Това беше видеото за днес.
Ако сте харесали моето видео, още веднъж казвам, може да се абонирате за моя канал. Бъдете здрави!